exclusive online partner of the WSOP Europe. Колеблив старт днес, победителна победа, коментарът и за матча. Видяхте като дава всеки от себе си 100%, че върви отбор и като има малко подценяване от който иде, Смездри и Словеч, видяхте какво стане. Успяхте да се отпущате точно днес, кара два гола за Славия, очакваш ли да задържите това ниво или... И затова тренираме, затова се раздаваме всяка тренировка, да може да спечелиме всеки матч. Ние излизаме, Славия винаги излиза във всеки матч за победа, ще продължаваме така. В края на матча, един наглед спокоен двобой. Да, това са пълни глупости. Аз се скарах и на момчета вътре. Няма смисъл 3-0 вой, ще направим цигари. Това са пълни глупости. Има ли спокойствие в съблеканата? Има ли някакво напрежение в съблеканата? Няма никакво напрежение. Напротив, атмосферата е много добра и това, което се изписа по вестите, са пълни глупости. Напротив, момчета са като хора са много добри и като футболисти, така че не виждам никакви проблеми да има съблеканата. Благо тук, благо там, благо си е Славия. Казвай нещо, открехни нещо врата. Какво става около тебе са в крайна сметка? Благо си Славия за сега. Има още една седмица. Дай Боже да стане до средата на седмицата нещо. Надявам се. Има варианти. Смужа работа. Добре, кажи са, ти игра в Германия, сега имаше идеи за Англия, за нам си. Като се върнеш сега в Славия, как се чувстваш тук в България? Естествено, че крачка назад. Но... криво нека си. Криво е нормално, но в моята работа на терена няма какво да се сърдим. Все пак така се случи, в момента съм Славия, работа има да играя за Славия. Имам добър Славия, не мога. Все пак ние сме професионалисти. Exclusive online partner of the WSOP Europe.